Коя е твоята най-голяма мечта? Ами, променя се в зависимост от времето. Сега най-голямата ми мечта към момента е да бъда щастлив. Защото сбъднах моята първа голяма мечта, да работя това, което работя. Сега вече да съм щастлив. Какъв искаш да станеш, като беше малък? Такъв, какъвто съм сега. Та даже малко повече от това, което съм искал, но това са други теми. Какво би променил в себе си? Много неща. Едно от нещата, които със сигурност бих променил, е да не бъда толкова наивен, да кажем. Коя е твоята най-голяма любов? Трябва ли да я казвам сега тук в публичността? Ами, ще запазя в тайна. Не, чакай, по-мъдрото. Моята най-голяма любов е живота. Какво е за теб успеха? Да виждаш смисъла да си на тази земя всеки ден. Коя е твоята най-голяма мечта? Да бъда щастлив. Какъв искаш да станеш, като беше малък? Буклуджия. Какво би променил в себе си? Чувството ми за търпение. Коя е твоята най-голяма любов? Нямам най-голяма любов. Какво е за теб успеха? Да бъдеш щастлив. Щастлив ли си? Да. Коя е твоята най-голяма мечта? Моята най-голяма мечта, мисля, че съм сбъднала всичките си мечти, но най-голямата ми е да създрави цялото ми семейство. Каква искаш да станеш, като беше малка? Исках да стана танцорка и станах. Какво би променила в себе си? Много неща, особено начина ми на живот и малко повече почивка. Коя е твоята най-голяма любов? Работата ми. Какво е за теб успеха? Да виждам усмивките на възрастните, на децата и на близките ми. Успешна ли си? Не, още трябва. Моята най-голяма мечта е първо всички да бъдат живи и здрави, аз и всички около мен, и да имам все повече време за пътуване и обикаляне на света. И най-голямата ми мечта е да стигна до Латинска Америка и да успея да я обиколя. Каква искахте да станете, като бяхте малка? Като бях малка, първо исках да стана учителка, и обаче детска, и затова исках да се науча да свиря на акордеон. Обаче после мечтата ми се промени, започнах да уча езици, за да обикалям света, и така станах преводач, след което живота така се завъртя, че станах учителка. От всички професии това ми харесва най-много. Какво бихте променили в себе си? Какво бих променила в себе си? Може би съм стигнала до етап в живота си, когато се харесвам и не бих променила нищо. Коя е вашата най-голяма любов? Честно ли? Велина. Велина е моята дъщеря и може би моето най-голямо вдъхновение. Също и като учител, между другото. И моите ученици. Какво е за вас успеха? Успеха е, когато вечер си легнеш, да бъдеш спокоен от това, което си направил през деня, доволен и удовлетворен. Коя е твоята най-голяма мечта?
Най-голямата ми мечта е семейството ми да са живи и здрави. Каква искаше да станеш, като беше малка? Като бях малка, на моите години, мечтите не бяха чак толкова осъществими, но исках да стана учителка. Какво би променила в себе си? Много неща. Коя е твоята най-голяма любов? Най-голямата ми любов е моето дете. И сега и неговите деца. Какво е за теб успеха? Успеха е човек да постигне мечтите си, за това, което е мечтал, да се сбъдне и то лично от него.